Здравейте. Здравейте, аз съм Илон Мъск. Да, приятно ми е да се запознаем, сър. Аз съм Юксел Кадриев. Здравейте. Здравейте, аз съм Илон Мъск. Здравейте. Приятно ми е да се запознаем. Аз съм Юксел Кадриев. Очаквам това интервю от много дълго време. И съм сигурен, че зрителите на BTV също така. Да, и аз го очаквам това интервю. Според мен ще бъде много хубаво. Надявам се. И също така до много години, все пак вече сме в 2024 година. Не съм се къпал от миналата година. Така е. Да. Кога бихте били свободни за това интервю? Мисля... утре в 12 часа. Може би кабинета по рисуване на третия етаж във второ СУ професор Никола Маринов в град Търговище в България. Може би на земята. Добре, записахме го. Ще ви очакват там в точно 12 часа. Добре. Благодаря ви за тази среща отново. И аз ви благодаря. Надявам се да успеем да се сработим. И аз така. До чуване. До чуване. Ти ба майката ще го напрости. И сега, хора, уважаеми зрители, ние сме пред кабинета на изобразително изкуство на второ СУ професор Никола Маринов. А вътре, кой ни очаква? Самият Илон Мъск. Нека не го караме да чака и да влизаме. Хайде, хора! Здравей! Кой си ти? Илон Мъск не можа да дойде на интервюто, тъй че аз съм асистента му. Той ви чака на видеочат. Мерят ли? Да. Нека започнем. Здравейте отново, зрители! Аз съм Мариан Цонева и тук сме с мъжът, с единственият човек. Малко технически проблеми, съжалявам, просто HDMI кабелът не работи както трябва. Тук сме с мъжът, който не само е изобретил най-различни неща, но и знае много да го твитва. И това е Илон Мъск. Сега и човек, който притежава Twitter. Или, както сега го знае, господин Мъск. Чуваме ли се? Да, X. Да започваме и с първия ми въпрос. Как сте, господине? Добре съм, имам много работа, което че може да забравим. И ние се радваме да сте тук. Все пак ви виждаме само по социалните мрежи и по интернет, по новини. Хубаво е да ви имаме тук най-сетне на интервю. Освен да ви виждаме в светлината на медиите, защото, както знаем, там много ви атакуват. Да, атакуват е много. Да, но доста хора ви харесват това, че имате доста хубав хумор. Бахти, HDMI кабела. Съжалявам, господин Илон Мъск, че трябва да псувам пред вас, но предполагам, така изглеждате по-човешки пред хората, със самия ви хумор, понеже доста хора ви смятат за роботи или за змейлове вас, богатите мъже. Така е. Никога не бих си използвал властта за лош начин.
повечето хора ви харесват, защото знаете как да се базикате, харесвате шегите. Коя ви е любимата шега? Знаеш защо кокошката сяда пъти? Защо? За да си купи Тесла. Аз предлагам вече да започнем с истинските въпроси, защото решихме да... Защо решихте да се включите към Тесла? Вие все пак не сте един от оригиналните съоснователи. Идеята за спортни коли, които не използват типичните ти горива, ми се постори много хубава и гениална. В смисъл, можете ли да си помислите кола, движеща се с помощта на електричеството. Тесла е пример за бързото нарастване на интелекта на нашето население, защото само преди един век, кажи речи, ние сме имали само каруци и влакове на въглища, а сега все повече започваме да се грижим за планетата си. Но някои хора излязоха на бунт, крещейки, че вашите електрически коли също не са екологични. Това вярно ли е? В какъв смисъл не са екологични? Ами, например, някои смятат, че за направата на батерия за една кола биват изхвърлени доста емисии в атмосферата на Земята. Това не вреди ли? Това може би е така, но помислете си, тази батерия бива изработена веднъж, все едно да дигнете боклук от земята и да го рециклирате. Да, винаги ще има някой, които да си хвърли отново боклука на земята, но винаги ще бъдат с един по-малко. Точно така и с батериите на електрическите коли. Веднъж изработи ли се тази батерия, после не му мислете. Доколко другите коли непрекъснато хвърлят емисии във въздуха и пречат много повече. Добре, хубав пример дадохте, браво. Добре, върнете се. Но какво ви накара да мислите така? Повечето хора на вашата възраст не вярват, че глобалното затопляне съществува, пък камо ли да се грижат за планетата? Какво промени вашата гледна точка? Важно е един човек да знае къде се намира. Тази планета е за сега единствената, на която можем да живеем, и поне вие, защото тези, които имат парите, ще могат да избягат в бъдещето. Но не и онези, които са брокита и не разбират какво е да грандиш всеки ден, цяла нощ, да имаш парите, да имаш властта. За какво говорим? И аз не знам. Много мъдро от ваша страна, господин Мъск, браво на вас. И следващия ми въпрос е... Вие вече почнахте, нали, с тези електрически коли и доказахте на света, че е възможно да направим електрическа кола, която се движи изцяло от ток, а не само хибрид, нали, защото ги знаем, те се движат и на ток, и на горива. Но вие доказахте, нали, с вашата Тесла и с какво ли не, че е възможно все пак. Но как по друг начин можем да спрем да използваме толкова много тези невъзобновяеми горива и да някак се да се обърнем към възобновяемите? Аз мисля, че хората трябва да почнат да използват повече публичен транспорт, да спрат да се използват колите, защото, например, 50 души се качват в един автобус. Това ще качи много по-малко, отколкото 50 души да се използват 50 тези коли. Така е. Какво мислите за соларните панели, например? Мисля, че хубава идея, но трябва да се чистят. И може да е хубава работа да отидеш да чисти соларни панели, това ти плаща много хубаво, но трябва да някаква много по-добра идея. Ами, соларните панели също имат такъв проблем, че заемат много място. Това място, на което са направени соларните панели, заема много преработваема земя и тази земя губи слънцето заради тези панели. Какво мислите за това? Знаете ли, че доста от соларните панели, например, ги слагат в
над вода. А какви са предимствата пред използване на соларните панели за наша си потреба, например? Може да си зареждаш бойлера, Освен това, климатика, лампите, Теслата. ето това е един добър бизнесмен. Ето това е мъж, който знае как да маркетингва. Браво, господин Илон Мъск! Много сте добър. Така, и като за моят последен въпрос, ще ви питам един по-кратичък, но ефективен и доста важен въпрос. Какво мислите за ерата на невъзобновяемите горива? Безкрайното продължаване на ерата на изкопаемите горива е най-глупавият експеримент в историята на човечеството. А защо мислите така? Тия горива най-скоро време ще свършат и без това нараняваме планетата ни. По-добре да спрем да ги използваме и да използваме други типове енергия. Така е, много мъдър отговор. Благодаря ви. И това беше края на нашето интервю с господин Илон Мъск. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващия епизод на Ничия земя. Екрана ми е тук и лаптопа ми е тук. Брат. Така. Така, изключи си камерата. И сега пак я включи. О. Да. Здравей. Аз нямам две камери, бе. Добре. Съм покачерена. Махни го. Аре, махай се от камерата. Ага, добре, точно така. Еха, господин Мъск, толкова съм щастлива, че мога най-сетне да говоря с вас. Как сте днес? Зле. Знаеш ли къде ще се срещнем? Второ сто... чакай, не. В... рисоват... Не. Как да го... Звъне. В кабинета по рисуване. Много хубав кабинет. Трябва да отидете там. В търговище. Добре, в... 12, да. А защо точно 12? Ти пак детектив ли си, бе? Какво се опитваш да направиш тук? Чат! Бъднете я! Чат! Убийте я! Чат! Чат, бъднете я! Моля ли? Флексваш, бе. 2 стотинки от 1974. Аре, махни и прави интервюто. Опа! Да, майка. Знаеш, кой ще покана на Самуел? Дали ще се справя днес? Какво? Ще интервюирам! Махни, бе! Здравейте! Здрасти, аз съм Илон Мъск. Приятно е да се запознаем. Аз съм Бингъл Бонгъл. Какво ти има по дяволите? Бингъл Бонгъл. Това е най-ужасната информация, която съм виждал през живота. Не ставате! Говори. Аз съм Илон Мъск. Днес ще правим интервю второ СУ, професор Никола Маринов, кабинета по рисуване. И знаете ли къде в търговище? Кой сега се прилежава? Здравейте отново, зрители на Нова ТВ. Аз съм Мариана Зорницова. Продължаваме с следващия въпрос, който е: какво според вас са възобновяемите? Какво мислите за ерата на невъзобновяемите горива?
Безкрайното продължаване на ерата на изкопаемите горива е най-глупавият експеримент в историята на човечеството. А защо мислите така? Защото искам да правя пари.